Добро утро на всички, здравейте и добре дошли в днешното клипче, в което ще се разходим в един от нашите летни курорти. Днес сме в Несебър, включваме се от Несебър, уважаеми зрители, ще направим обиколка на Несебър, на стария град, на новата част, да ви разведа, да видим какво има. Какви забележителности има, колко е готино. Надявам се, че клипчето ще ви хареса. И да, ще си изкараме готино. Тук е лятото на морето. Ще има е такива. Мисля да направя две отделни клипчета, свързани с Несебър. Едното за старата част изцяло, която, както повечето от вас сигурно знаят, е част от под закрилата на ЮНЕСКО за културно-историческо наследство на България, така че ще разгледаме стария град, ще видим какво е представлява, надявам се да ви допадне клипчето, уважаеми зрители, да ви хареса и да, продължаваме, желая ви приятно гледане. Да, уважаеми зрители, ето вървиме си сега тук. Съм се запътил точно към старата част на Несебър. Ще ви покажа, да го видим, да го разгледаме какво представлява. Доколкото знам, освен че е под закрила на ЮНЕСКО, тази организация по принцип защитава обектите, които имат културно-историческо наследство за дадена страна. В случая Несебър, старата част, е включена в този списък в България. Има такова историческо наследство заради своите сгради, автентичен вид. Сега ще ги разгледам, ще ви ги покажа заедно. Тук има някакви градинки. Вървим си. Тук има един готин фонтан. Градинки, гларуси, чайки. И да, сега ще ви покажа. Ето, уважаеми зрители, морето. От тук вече ще се запътиме към старата част на града. Тук нататък. Само да разсечеме. Само да ви покажа тук градинката. Така, уважаеми зрители, ето запътваме се тук. Видим си. Доста е готино, слънчево, топло. Морето е прекрасно. Идеално за почивка. Тук от среща е слънчев бряг. Много близко до Несебър. Дайте да видим това какво е тук. Някаква шма, може би, скулптура. Гледките са невероятни. Да, прав бях, чешмичка. Надявам се, че ме чуват, уважаеми зрители, е там от среща в далечината се намира Слънчев бряг, също голям, доста популярен наш, може би един от най-известните
курорти, посещаваме туристите и ние си продължаваме. Уважаеми зрители, надявам се, че се чуваме, че тук покрай морето се мога да не се чува много от вятъра, но се надявам, че се чуваме, че не е супер голямо смущението на звуците. Тук сме, ето стария град, крепости. Крепости е са, след малко ще мина от другата страна. Ще разгледаме. Искам да видя първо Кея. Има и има лодките тук. Между другото, Несебър е доста посещаван от туристите. От, и не само. И от българи и чужденци. Уважаеми зрители, пристигнах до лодките, корпчетата. Така. На Кея. А тук отсреща са хотелчета. Свети Никола. Панорама е бил. Вижте какво е готово зелено заведенията. Тук лодките. Само като да не се претрепяме. Оп. Влизаме покрай лодките. Тук, вижте, заведения, механи, ресторанти, типични. Риби. Вижте колко е готово. Тук има друго. Някакво заведение. Мексикански. Ресторант, може би. Не знам. Готино, свежо. Зелено. Те първа. Сезона започва. Летния. Да, уважаеми зрители, идваме насам. Стигнах тук и до. Старата част. Надявам се, че ме виждате. Ще се вижда всичко. Надявам се, че по този начин с моите клипове, обиколки от различните места на България, от различните красиви места, да ви харесват и съдържанието, което правя, да ви попада. И ще съм много благодарен, ако ви харесва, да се абонирате за моя канал и да харесате клипчето. Сега ще разгледаме. Видиме. Тук. Сега ще ви покажа старата част. Крепостта. Ето, тук някаква градинка. Готина. Чужденци. Много. Идеме до статуята. Айде влизам. Старата част. Видях, както споменах, надявам се, че този тип информативни
готини, поне по моя оценка, клипчета. Ще ви допаднат. Ето тук сега ще видим какво има. Я. Ще уважаем, зрители. Това е като карта, може би. Да. На Несебър. Ето тук. Мини вариант на вятърната мелница. Ето. Тук има някакви такива разкопки от антично време. Крепостта. Гърсти. Добре. Жени, зрители, тук е супермаркет. Да се разходим, да видим, да разгледаме. Има доста неща, които може да се видят. Заведения много, ресторанти. Да. Пред какво има? Вижте колко е зелено. Да. Така. Но не всичко е отворено. Все още. Първо ще отварят. Тук сега ще видим какво има. Но целта на това да отговаря Несебър на изискванията, за да бъде в списъка под закрила на ЮНЕСКО, е това да да запази автентичния си старинен вид от едно време. Който има, както вече споменах, значение за историята на България. Правиме така. Има някакво. Църква ли е това? Абе, реално. Гуаро си. Тук има. Сега ще я видим, уважаеми зрители. Вижте сега тук. Отсреща. Има някакво. Кастро Месембри. Има доста такива магазинчета за сувенири. Градинката. Готино. Определено готино. Вижте. Тук още една алея. Вижте, тук
Не, ти видим от тази страна. Да, по-скоро входа е от другата страна. Добре. Там има някакви чешми. Дайте видим какво пише тук. Уважаеми зрители, я. Ето, може да паузирате, за да прочетете. Има ви на английски и на български. Уважаеми зрители, е, сега ще ви покажа, понеже нали сме гейминг маниаците, войниците от Dark Souls 3. Ето ги. Вижте сега. Разхождам се тук, уважаеми зрители. Ето тук има още една такава някаква църква, ли, не знам какво, сигурно. Някакъв храм. И това тук, тия улички, тия сгради, доста ми напомнят за старата част на Пловдив. И там е подобно. Някой път, понеже аз съм живял така доста време там, но някой път, като направя дестинация Пловдив, ще ви покажа изцяло гледки. Вижте сега тук. Още един храм. Сега ще го видим. Тук е по-тихо. Само така гарусите вдигат врява. Хайде го. Хайде го, то приятел. Вдигат врява. Пък това е чара на морето. Гарусите. Това дайте да видим какво е. Както казах, може да паузирате, за да прочетете. Има го на английски и на български. Дайте сега видим тук. От тук да видим какво е. Това е гледката. Това е храм. Тук си вижда морето. Много яко. Обширното море. Слизаме надолу.
Тук е пак бриз. Някаква кулария там, не знам какво е. Уважаеми зрители, тук е плащче. Има и по-хубави плажове. По-хубави плажове, които ще ви покажа също. Но в второто клипче, което ще направим, тук е разкопки, такива. Морето. Супер готино. Уважаеми зрители, на тая крепост бяхме горе. Тук. Сега. Тук сме на пристанище ли? Нещо такова. Да. Тук някакси кораби. Големи. Уважаеми зрители, не че нещо, но сега ще ви покажа моята яхта. Вижте я. Ето я. Просто ви я показвам, да знаете. Какво разполагам. Тук на Несевър. Нали? Не е от най-големите, които исках да имам, но не е зле. Да. Готина, нали? И аз така си мисля, че ще ми хареса. Тук има някаква друга, близо до моето нещо. Така. Среща. Уважаеми зрители, в следващото клипче ще ви разведа от другата страна, за другата част на Несебър. Там тези хотели, които са. Плажа. Плажната ивица. И да, там е също много готино. Скоро, уважаеми зрители, понеже съм тук на морето и не съм само на почивка, ще има по-малко видеа, свързани с гейминг. Но, живи здрави есента, като се завърна, продължаваме мощно с гейминга. Не съм изоставил поредиците. Ще ги продължиме. Но, като се върна. И да, уважаеми зрители, вървим си тук. И тук мисля да сложим край на днешното клипче. На днешното влогче от старата част на Несебър. Да. Връщам се обратно, направих обиколката. Само тук може да ви покажа и тая статуя, паметник, която е на входа на стария град. Виждаме ли се? Няма се, че се виждаме. Да. Ме виждате май по-добре.
много шумове, много нещо, уважаеми зрители, тук вятър, вълни, коли, автобуси, но тук сме вече пред статуята, най-вероятно символ на север. Аз ще ви я покажа. Вижте, уважаеми зрители. Ще се вижда. Много яко. И да, както казах, уважаеми зрители, тук ще сложим край на първото клипче, включване от Несебър, обосновано с старата част на града, както споменах, е под закрила на ЮНЕСКО. За всички фенове може да дойдете да разгледате уникално място, много, много, много запазено, красиво. И да, ако съдържанието, което прави, уважаеми зрители, ви допада, не забравяйте да се абонирате към моя канал, да харесате клипчето и се виждаме съвсем скоро с следващото клипче от Несебър. И се забъркваме, както споменах, песента с още лудници. Това беше всичко от мен и днешното клипче. Желая ви приятен ден и се виждаме съвсем скоро. Това беше всичко от мен. Чао, чао!